Здравейте, вече сме на път. Какво става, хора, как сме? Отиваме към Бургас, по-скоро към Созопо. Отиваме на много яки каравани. След малко ще ви покажем. За два дни. Да. Подарък от майка му, между другото, за тия каравани, защото ние много искахме да идем на каравани. И тя ни направи подарък, за което много и благодарим. Също така отиваме да вземе господин Матиас. Шефчето. Да, защото е при майка ми вече колко? Една седмица. И вече не може да отговорим. След малко ми показваме караван. Хора, вече сме тука. Тук оставихме колата паркирана. Сузи е тука вече. Елате да ви покажем как изглежда караван. Е бохо стил. Да. Много обичам бохо стил. Да. Дава един такъв едно усещане на уют и е много хубаво и мирише на дърво. Дай покажи на хората. Заповядайте. Хайде да видим. Остановката е брутална. Чекам, че мога да ставим прозорци отвори на колата. Никой няма да пи. Минахме през Лидъл да си напазаруваме. Давам ти салфетки. И Марк се занимава с барбекюто. Я да видим какво правиш тук. Идвам да ти досаждам. Я кажи какъв добър отбор сме. Я покажи само какво ще правим. Да, ще правим от шишчета, свински орат. Много добре. Браво, ето се подвяди. Мерси. А моята задача е да подготвя салатата, така че за сега ви оставям и ще ви включа директно от нашата вечеря, която си направихме на тази хубава каравана. Хора, филма приключи за днес. Ляваме да спим, че сме доста изморени. И тук е между другото малко хладничко. Пуснали сме климатика, ако нещо ви бочи от там. И утре сутринта се разходим някъде. И много така сме изморени, но пък хапнахме много вкусни паразоли. Брутални бяха, наистина. Много хубави. И пожелаваме ви лека нощ. До утре. Ай, окадар. Си окадар. Добро утро, хора. Това ми е супер странно да го правя, да ставам и да снимам веднага, но няма проблем. Ние сме много тежки ютубъри. Тук виждате ли тази ръка? Кой спинка тук? Добро утро. Как сте ти? Добре. Наспали си? Много. А, така. Ма много студено беше по едно време. Е, нищо, аз съм като печка. Така, хора, след малко ставаме, кафенци правим и отиваме на разходка. Да, така че до после. И тук гледам един много тежък скакалец. Искам да го покажеш на зрителите. Къде? Ей го горе там. Какво ще кажеш? Ние си комуникираме с него. А вие си говорите тук, да, за живота. Да, ние за живота, за бизнес задачи и като цяло доста разбран скакалец. Какво да ви кажа, човек? Е, приятелчета, жена ми направи брутална закуска. Я кажи на хората какво е това. Това е тортила от свекло с яйце, авокадо, краставица и домат. Оха! Запускаш за шампион. Мерси. Дай. Аз съм това. Нямаш търпение. Нямам търпение да ми тръгне деня както трябва. Ал денте. Жени, грижете се за мъжете ви. Излязохме да се разходим малко и е много, много красиво. Жимчето. Да, въпрос. Както се трябва. Аз да съм по-различна. Много красиво. Малко облачно, но се надяваме да пекне слънце. Хората са път още. Приготвяме обяд. Този път и сьонгичко. Този път има и сьонг. Но добре. Топ шеф, който обясня. Хапнахме много стабилно, както виждате. Тук малкият шеф
си Люле, Люле, с майка ми. Мамо, кажи нещо на зрителите. Люля, здравейте от нас на морето. Тук се оправяме и отиваме към мола сега. Сузи се гримира. Тук сме в мола с майка ми, Сузи и Малкия. Две жени в мола и два мъже. Направя някакво чудо, честно ви казвам. Хич не ме гледайте така. Вижте, вижте. Не се оплатвай. Само покупки и глупости общо взето. Но това е живот, какво да ви кажа. Вижте, ръката ми се вижда. Супер непрофесионално, хора. На здраве много от мен. Много непрофесионален влог. Ни съдете. Много трудно ни се получава. Като цяло. Като цяло ни е голям филм, даже си мислим, си викаме, нали така, ходим да правим нещо, защото нали, това по клипчетата, което виждате, нали, ние правим супер много други неща, но все си викаме, е, ай да снимаме, че забравихме това, онова. Да, просто и ни... тук-що не го снимахме това и така, татки, обработката ни става. Обработката е много сериозна, защото ако искате нещо така професионално снимане, може да не пишете за обработка. Така, искаме да ви разкажем на две на три нещата. Марк много се ядоса, защото прекарахме около 4 часа в мола. Значи аз не знам дали има мъж, който да стои 4 часа в мола и да не се изнерви. Удри ме още, ето, давай, бий ме, бий ме, айде, давай, бе, няма проблем. Напишете в коментарите. Има ли такъв човек? Има. Значи аз побърках, браво, той има, тия спочна да се изнервя, викам, тате, разбирам те, няма да свикваш така, няма да ти свиквам. Напротив, аз ще го свикна. Ще го свикна 10 часа да седи помолвати с майка си. Не може утре други ден да си намери приятелка да я придружава, да я носи чантите. Какъв живот? Не като мога. Кога ще си ходим, кога такова? Еми, то ми стана лошо по едно време, почнем предчерняма сета, а пак айде изкарах. Толкова време не съм бил в мола, честно ви казвам. Аз като отия в мола, отивам за определено нещо, взимам го и изтръгвам. Тя нашата обикаля, единия магазин, втория, третия, че после пак ги повтаря. И викам, какво толкова има в този мол, не знам. Въпреки всичко, но... Въпреки всичко си прекарваме много хубаво. Много добре и даже сяхме да снимаме къде хапнахме. Хапнахме тук на едно заведение. И... То, ето се вижда това. Да, едни кюфтаци така стабилни. Покажи ги. Ето тия лампички, дето ги виждате. Там това е заведението. Утре напускаме караваната. И отиваме на едно друго райско място. Отиваме на едно друго място и оттам ще пуснем блок. Може би. Може би. Не е сигурно. Не е сигурно. Нека започнем с този влог за начало, да видим другия кога ще. Сазанита. Welcome to the party, man. Базикаме с хора, сега е по-сериозно. Сега. Така, приключихме влога в караваната, сега сме на другото място. Вече сме на другото място, е така, може да загаднем. Доста е яко, между... загадни там. Това ни е любимото място. Няма да казваме къде. Ако искате да разберете къде сме, коментирайте. Айде хора, и това е, и с това приключваме. И това ни е първи влог, така че... Бъдете добри с нас, ядно, и да не се караме. Благодарим за вашата подкрепа. Да. Обичам ви. Айде. Чао.